Как да подобрим имунитета си? Днес ще говоря предимно за спорта и елитните спортисти, но тези правила се отнасят и за всички хора, които тренират. Има няколко аспекта. Първо е тренировките и стимула, който полагаме чрез трениране. Второ е психологическия стрес и това как ние се натоварваме психически. Третият аспект е възстановяването, като тук влиза храната и съня. Нека започнем с натоварването и тренировките. Има изследвания, които доказват, че претренирването създава възпалителни процеси в организма, които намалят и изпадат нашата имунна система и тя не работи на максимални обороти. Защо? Защото когато тренираме всеки ден на максимални обороти, тренировки са много дълги, обема е голям, интензитета също, нашето тяло влиза в такива негативни процеси. Затова трябва ние да контролираме обема и интензитета. Как? Като направим дни, в които имаме повече натоварвания и по-голям обем, и дни, в които имаме по-малко обем и по-малко натоварвания. Масово и треньори и спортуващи правят тази грешка, всеки ден тренират на максимални обороти и във времето те ми влизат в процес на претрениране и се получава този негативен ефект към имунитета. А също така е много важно да прогресираме всяка седмица по 10-15% от интензитета в тренировките, да планираме също така възстановителни седмици, за да може нервната система да възстановява и, както казах, да имаме тежки, леки, тежки, леки тренировки. А също така е по-добре да тренираме по-кратки до час, отколкото да тренираме над 90 минути. Доказваме, че когато тренираме над 90 минути интензивна тренировка, тук не говорим за подготвителни части, в които вие мачкате, разтягате, подготвяте тялото. Интензитета, ако е голям, тогава също влизаме в негативен процес и имунитета страда и оттам може да се разболееме, грип и вируси да ни хванат. Така че това е първият аспект, тренировките и претренирането. Втори аспект е психологическия стрес, който е адски важен също. Независимо дали вие сте спортист, ученик или професионален атлет, който работи, това му е работата, но да кажем, вие сте студент, имате изпити, това също е психически стрес, същото време играете в някой отбор или пък имате семейство, тренирате в елитен клуб, имате психически стрес извън тренировките, в домашни условия. Това също влияе много негативно върху нашето тяло и имунитета страда. Така че психологическия стрес е много важен, за да го контролираме. Как? Има различни видове техники за дишане, медитация, визуализация, мотивация. Това вие да вярвате, знаете, че мозъка е много важен. Той е орган, който може да контролира цялото тяло и да имаме и негативен ефект. Говорим за депресия, говорим за стрес, който може да повлияе дори и на физическо ни състояние. Така че втори аспект – психически стрес. Трети аспект – възстановяване, храна. Всички здравословни храни и източници на оптимално количество белтъчени, мазнини, и въглехидрати, антиоксиданти, много различни видове зеленчуци, повече зелените и цветните капини, боровинки, малини също са много полезни. Трябва да контролирате макросите и микросите в зависимост с вашето натоварване, да приемате антиоксиданти, различни видове билки, чайове и да се хидратирате, да приемате много вода, течности, да изключите газираните напитки и да бъдете сигурни. Тук идва в момента и с хранителните добавки, разбира се, хранителни добавки като креатин, есенциални аминокиселини, магнези, омега-3, които са задължителни за всеки един спортуващ и не само за да подобряват възстановителния процес и съня. Това е, може би, основният аспект за възстановяване правилно е качествения сън, не толкова много количеството, колкото качеството, защото вие може да спите 12 часа, но да се будите през час и качеството да страда. Стоим индивидуално е между 8 до 9 часа, колкото по-тежка е тренировката, толкова повече сън имате, вие имате нужда. Тук е много важно да кажем, че времето, когато си лягате, е ключово. Между 10 и 12 хормонално тялото е пригодено да спи, да възстановява повече заради
хормони като мелатонин, ендорфин, серотонин и така нататък. Така че това са аспектите. Може да направим отделни клипчета за всеки един аспект, за да може да бъдем в оптимална форма и да не страда имунитета, особено на зимата, когато има доста грипове и вируси. Също така, когато сте в оптимална форма, трябва още повече да се пазите. Така че, приятели, това беше от мен за днес. Коментирайте, споделяйте под видеото какво мислите по темата, как да държим нашия имунитет в оптимална форма. Ако имате някакви въпроси, не се колебайте да свържете с нас от екипа на Too Sport for Life. До следващия път!